Радвай се, невесто или невестна, с този поздрав. Брати и сестри, се обръщаме към Божията Майка Пресвета Богородица в тези богоблагословени дни, в които петъците, в които пеем молебния канон и прочитаме части от акатиста на Божията Майка. След всеки икус, радвай се, невесто на невестни, след всеки кондак, алилуя! Така както някога са очаквали нейната благодатна помощ в ония времена, когато е създаден канон и акатиста, така и до сега, разбира се, имаме тази помощ, тази нужда от нейната благодатна молитвена помощ и застъпничество, както е спасила царстващия град, когато усилена е била молитвата към нея, така и сега. Разбира се, ако тогава е избавил от враговете на тогавашния царствен град на Константинопол, християнската столица, така и ние имаме нужда да ни избави от врагове, но не от външни врагове, а от духовните врази, които ни нападат, които се стремят по всякакъв начин да ни отклонят от вярата, от благочестието. Така и сега я призоваваме в този смисъл да ни бъде молитвена застъпничеца и избавителка от напастите, от греха, за да можем достойно като християни да я призоваваме в нашите молитви и да като християни да очакваме и Божията милост, защото тя е застъпница за тази милост пред Божия престол. Няма богослужение на Православната църква, в което да не се обръщаме към нея с молитва. Знаете, някой казва, че на Запад много я почитат. Нищо подобно бихме казали. По-голяма почет към Божията Майка. Толкова много храмове са посветени, толкова много акатисти, служби, богослужебни последования са посветени на нея. Вие знаете, на всяко богослужение, било вечерна или утрина, или пък Светата Божествена литургия, има специално място в средата на литургията, посветено на Божията Майка, така наречената анафора. Въздигане или посвещаване на Света Богородица. Такава почет. И тя не е случайна, защото тя в този спасителен период от Възкресението на нашия Спасител е доказала и доказва и до сега и е на лице нейната благодатна помощ за всички нас да измолим. Това е предпоследния петък, когато прочитаме четвъртата статия. Другия петък отново целия акати ще прочетем. Ще призовем отново да ни бъде молитвена застъпница, защото настъпва и края на перикопостния подвиг, когато ще прославим родения от нея наш Спасител и Господ възкръснал от мъртвите и ни дарил вечен живот. Това събитие особено слага един предел в историята и така и ще остане до свършека на века. Ще се нуждаем от нейната молитвена помощ за стъпничество, не само разбира се през този период на Великия пост, но винаги за напред. Ежедневно, знаете, в личните молитви, в молитвеничето има обръщане се към Спасителя, към Господа и след това към Божията Майка, сетне към другите Божи угодници, към светиите, да ни бъдат молитвени застъпници. Тя е най-близо до Божия престол и най-горещо призовава Божията милост върху нас. Нека да бъде Божието благословение и нейното молитвено застъпничество с всички вас. Амин. Определено е да призоваваме на помощ в великопостния подвиг Божията Майка Пресвета Богородица. Но историята е свързана с Светата Православна Църква още в ранния 5 или 6 век, по-точно, когато
царствения град, столицата Константинопол, е обсадена от персийци и авари. Погром и унищожение застрашавало Константинопол и християните, които живели тогава в него. Защото, когато те обсадили столицата, условието било императора и цариградчани искали мир. Те виждали, че многобройната войска, която обсажда не само по вода и по суша столицата, брой нямала. Искали примирие. Но условието било на персийците и на аварите да се откажат от разнатия бог. Откажете се, казал, провикнал се тогава аварския хан. При едно условие ще приемем мирния договор, казал той, да се откажете от вашия разнат бог, защото не се надявайте, не се лъжете. Утре, казал, ще премина през големите порти на града, ще влеза в Цариград, ще го превзема и ще седна на трона на Василеса. Какво да правят в своето безнадежно положение? Тогава Божията майка се явила, видели я мнозина праведници, държейки в ръце своя пояс, своя покров и дрехата, която в Цариград, в Влахерската църква се пазила тези многоценни реликви. Тогава патриарх Сергий с целия клир, с инклита, отворили раклата, изнесли светата дреха на Божията майка и пояса й и обходили с молитвена лития целия Константинопол покрай стените му, излизайки една от портите, която водила към морето, потопил патриарха дрехата на Божията майка и пояса в водите. Тогава се надигнала страшна буря и един по един корабите на персийци и авари били потопени. Настъпил ужасен смут в тази неизчислима многобройна войска, която за един бик, може би за някакво част от времето, би заляла целия Константинопол. Настъпил смут, разстройство в цялата армия. Едни се издавили, други побягнали, кой както може се спасява. И така бил спасен Цариград. Тогава жителите на столицата, разбира се, знаели твърдо, уверени, че тази победа не е от човешка ръка. Тази победа идва от Бога, от небето, от Божията майка, закрилницата на християните. Върнали се отново в Влахерската църква, където се пазили тези свещени реликви, положили ги отново в драгоценната рака и цяла нощ пеели именно този химн. Възбрано е воевод оттам. Това са първите песни, които съставят акатиста към Света Богородица. Цяла нощ, цяло всенощно бдение, по-късно от основата на този химн, който целия християнски народ в Цариград пеел молебно, диакон, великият архидиакон на Цариградската църква Георги Писидийски съставили акатиста. Да. Често пъти ние, брати и сестри, сме нещо подобно на обсъдени, обсебени от злото, който иска да ни разстрои, да ни отчая, да ни хвърли в грехове, за да може по някакъв начин да ни смути и да се откажем от великопостния подвиг. Някой да е прекъснат пост, други въобще да не идват в тези благодатни дни на богослужението в храма Господен. И ние имаме именно нужда от тази молитвена застъпница, тази избавителка на нашите души. Често пъти сме обсъдени не от хазари и от персийци, а от духовете на поднебесната злоба. С какви ли не съблазни, с какви ли не изкушения в света,
Но когато прибягваме към Божията майка като покров, като надежда, като избавителка, ние получаваме нейната благодатна помощ. Затова и Святата Църква е определила духовно да се подкрепим в тези благодатни дни, за да устоим на бурите, на изкушенията, на съблазните, на всеки грях, който ни лесно умотава, както казва апостол, и ни отклонява от пътя на спасението. Да почерпим от нея благодатните сили, да тези, които се готвят за Светото причащение, да имат за молитвена застъпница и пред престола Божий, а и за напред, по пътя на великопостния подвиг, да ни има в своите молитви, защото тя стои най-близо пред Божия престол, като представителка на земния свят и с молитва пред своя Божествен Син и наш Спасител за всяка душа, за всеки човек, за всеки, който с вяра, с любов, с надежда в Бога и уповавайки се на нейното молитвено застъпничество пред Бога, я има за ходатайка и молитвеница. Нека Господ по молитвите на Пресветата Владичица наша Богородица и всякога Присно Дева Мария да ни укрепява в вярата, в любовта към Бога и към ближните и по пътя на спасението да ни съпровожда. Амин. Амин. Заповядайте за Свети Хлеби. След това ще пристъпим и към четене на общите молитви за Таинството Изповед. Thank you.